Па, идва някой сега. Айде, Васи, бързо, бързо. Мини настрани. Мини настрани. Бързо, бързо, бързо. Види някой спир. Браво, Тати, Ана Йо. Идваш ли? Бързо, бързо. Пак ли ще се качваш? Айде. Браво, Васи. Бързо нагоре. Бързо, Тати. Бързо. Опа, опа. Опа. Ай, ела. Качваш ли се? Айде ти си! Айде! Помориха се, тати! Да! Това беше целта. Е, това много хитро, да! Лягат ти за спиот! Ей, Тони! Бахто ми той хитро! Ана Йо! Ана Йо, не мога да я хвана! Айде, аз ще хвана! Айде! Опа! Ние сме в